В шоуто участваха български боксьори, част от които с доста опит и успехи на ринга. В встъпителните двубои Кристиан Янев се наложи по точки над Кристиан Джонс в категория до 75 кг, а Тони Савов и Любо Пенев при 69 кг-овите не излъчиха победител и срещата помежду им завърши наравно. В категория до 81 кг опитният Венци Иванов победи по точки Драгомир Иванов. Матчът при най-тежките завърши с зрелищен нокаут в първия рунд след тежък удар на Лъчезар Цолов на Драгомир Илиев. Също с нокаут завърши очакваният с интерес двубой в категория до 74 кг, където Сергей Александров победи Антонио Петров. Кулминацията на вечерта бе срещата между врачанският боксьор Мартин Аврамски и Туан Гуел. Любимецът на врачанската публика излезе с настроение, но не бе достатъчно концентриран и опитният му съперник се възползва това източен и тежък удар във втория рунд, реши срещата с нокаут. Горе-долу се представих. Нямах много голяма подготовка, ама пак добре се представих. Имаше ли елемент на подценява от страна Мартин Аврамски според теб? Не знам. Аз не съм го подценявал. Но толкова ме е подценил, вече не знам. Удара, който нанесе ти в началото на втория рунд? Еми, той с кулу си ми влезе за удар. Аз го видях, че свали ръцете и намерих точно тогава. До момента ти се участваш и на цял след си побойно самбо. Сега започваш с кариера и бокса. Как мислиш да продължиш напред? Мисля да се развивам, да ставам по-добър и по-добър, да почвам сериозно да се тренирам, да мога да се развивам, да имам успехи. Не мога да си дам положителна оценка от матча. Това е точно един пример за всички спортисти, не само за бокса, ми за всички спортове като цяло, че не трябва да се подценява противника и не трябва да се разсейваш в нито един момент. Въпреки че загубих срещата, тая загуба е първа в кариерата ми като цяло, като аматьор и като професионалист. Мисля, че ще ме изгради. Единствено мога да търся положителното в тази среща. Ще им помогне, ще има реванш задължително с този противник. Ще докажа, че съм по-добрия боксьор. И това е, което мога да кажа, просто това е пример за всички боксьори. Един от основните виновници Враца да бъде домакин на вечерта на боксьорите Георги Езекиев бе категоричен, че галата е била изключително интересна. Аз 30 години съм в бокса, такова нещо, такъв кеф не съм виждал в България. Навсякъде нагласени матчове, навсякъде са слаби боксьори. За първи път тази вечер младите хора в този град сами си направиха едно страхотно спортно зрелище. Истинско спортно зрелище. Нямаше матч, който да е безинтересен. Аз ви казвам, че такава вечер като тази, дори на международно ниво не съм виждал. Никой не можа да стои спокойно на стола си нито една минута. Пълен запис от четвъртата вечер на боксьорите може да гледате утре 7 март от 20 часа по Римекс ТВ.